И така, двама войводи са водили битка с турския полубител. Ето от Ятагана турците много са колили. Като изгърмат пушките, докато ги напълнят и като няма как да ги напълнят отново с джипане, олово, куршуми и така нататък, ползват ятаганите, сабите, ножовите или хладното оръжие. Но пък къщата е страхотна и старинна, хубава и затова аз искам да снимам. Тук вече прочетахме имената на 4 такива поборници срещу турското робство, 4 войводи. Единият пък е командир на палчанска чета. И войвода е участвал в редовната руска армия. Руска, но тя не е руска, защото е руската империя. В тези армии е имало руснаци, но не чак толкова много. Имало всякакви други. Украинци, румънци, финландци, Руската империя. Тогава се включили много държави. Молдовци, румънци, украинци и всякакви други. Имало е руснаци, но по-рядко. И живота си за България са дали най-различни хора. И от Румъния, и от Украина, и от Молдова, както казах, Финландия и много други. И нашите опълченци, естествено, и те. Това е Лешник, са участвали в руско-турската освободителна война. И пристигам вече на площада. Ето тук е една къща, ама тя пък е наистина вече пак от 19 век, 1800, сега ще видим. Тук има няколко паметни плочи, къщата е хубава. Жертвите от Втората световна война, добре, това е добре. Обаче самата къща също е. На това място партийната организация в село Казанка установи работническо-селска власт. Добре, но социализма, аз не съм много съгласен с социализма, върна развитието на България с стотина години. Здрасти! Съседна Гърция, при нея влязаха англичаните и са къде по-напред от нас, а ние се върнахме стотина години назад. Да не говоря Турция колко напред. Че е една от най-добрите икономики в района, най-добрият туризъм. Истанбул, само европейската му част са 11 милиона, колкото няколко Българи, а пък с азиатската част става